Жди кучето. Хайде, вари подире. Подире мама. Няма ли? Пукница, те ли са фърля? Ела бао да ти дадем салами, ма. Няма да дойде. Ела да виж писато, ела. Мали на камъка, бе. Хайде пак сама. Мали. Давай сама. Велика да вкал. Ох, давай. Давай така по дъската. Хайде по гредата. Хайде по гредата. От другата страна, те. Оттам по-можеш. Да, на мама ръчичка. Гледай къде вървиш, де. Гледай. Дай, пус. Ей. Ай, самичка. Тате, кажи муа. Ай, самичка. Я вари самичка да видя как вари самичка. Не да слизаш там, там се хлъзнеш, не можеш. Обратно. Те се хлъзгат много маратон. Те с маратонки много се хлъзгат.